Здравейте всички, днес ми дойде платката, купих си ни слушалки AirPod 12 Pro. Нека тази гизер бери. О мъг. Стига бе. Много са яки, да го кажа. Те имат магнит. Чакайте. Мечтах и да имам такива слушалки. Аз си сех бели. Има такива цветове. Черни, тъмно, сини, зелени, розови, жълти, тъмно сини, светло сини тук. Е, приятели, благодаря ви, че гледахте това видео. Дайте един мощен лайк и абонирайте се на моя канал. Ако искате такива слушалки, обявено си измете. Това беше клипа. Чао, мен!